Добре, снимки няма направи. Стой, стой, стой! Пускай го пак. Пусни го. Пусни го сега. Стой, потопи го сега. Стой, стой, стой. Вдигай. Вдигай. Не сега го снимай. И отпре го снимай как се подига, бе. Ама нали клип правя в момента, Пламене? Браво, де. Давай до шега. Видели са, това е да... Всичко занесе. А ще откачаш ли? Един паяк се появи. Паяк? Паякът не изяде рибата. Сигурно. Идвай за снимка. Не, паякът на... Рибата Идвай за не... снимка. Чакай да спра това запис.